кои са най-големите производители на какао в света и защо реколтата се оказва изключително важна? Белият шоколад шоколад ли е? И кой е бранда, който прави внасянето на белгийските продукти и налагането им на български пазар вече възможно? Гледайте ни в петък от 19.30 часа с гости Галя Кожухарова и Винсент Репей, основоположници на белгийската шоколадова култура в България.